за това хора са време за да може има също брутален сега човек и реши като казах също истински човек Лукалев Лукалев не Лукалев какво? Drag one more single player to drama. Сега идваме това. Всичкото ли родно? Кейс. Я кейс. Не, добро не. Добро не. Ой, блокирал. Се вземам блокирал. Добро не. Сега ще стали 40 хора. Няма как страшно девата. Я. Това деца да се брат с неяче. Гледам. Деца да се представят. Ай, почва вачата. Си го плеем. Ай, паса. Ама Драговеш. Драговеш да казва раде. Само да бути топката отдолу. Два пъти бутили топката, резултатът. Минимум едно му отрадай. Фак. Как бутър ни скараха, бе. What the hell? Айде. Гомес, пакет не надеждата вече. Давай, пак оставихте. Колко прави този? Айде, че умеше, айде. Где е стравата, бе? Най-да пък стана Роналдо. Той пак Роналдо. Още по-зле, ама. Не. Да ми го върши. Ооо, красота. Засада. Не, хора, вижте тук. Да го върши. Как само я докоста. Тук видя засада. Там нагоре сега. Още един път ще... Ето казах. Играе тук драгона с топката. Казах и трети път. Кара 2 гола на всеки 2 гола. Сега се я вкара по коло и го. Чакай да си събре. Защото продължава сега плева хубаво. Май, сега вече. Вкара с... По топката 2 пъти търговеш. И го третия път. Ади, да събреш. Не го зачетете, бе. Не, вече се брутос. Фък, нищо. Не е много центрата, е. И го нарекунеш. Айде още един път се разна вече. Се полазикам още малко. Какво? Тупката беше... Майка ти. Задна да е по... Я да го вършиш така. Може се така. Ще насочи ли? Красота. Тук. Ко стана тук? Играта ли? Гомес. Той и ти вързи скявач. Трябва да сука с да я бия. Айде го касчо. Гомес. Тук обаче нещо добро играя. Игравач. Сега ще прави да смея тук. Чаква една смяна. Окаснам аз на... Не. Имаме... Ето е печовка тук, уежа. Ето започва това. Ето, видите тук. Ето това. Да си влезеш на хател.
на Full Cape 3. Сега да видим. Великолепно подаване. Хоп. What the fuck? Къде е той Гомес, бе? Не хора! Това е фаул! Чакайте, че тук съм да не. Защото тук имаш ръчичка. Това беда ни. Айде, пич, Ила Боже да играеш. Няма да ми я вземи. Взеха ми я. Нещо, че бой да играеш. Ако ще път не вземат с... И то спич. Играя. Мафал! Си я трябва да вкарам. Ти тук. Хора, ще ли бой да вкараме. Имам половин час да разположение. Давай, не. Добре, че не беше изгоден. Не го без. Фрикик за мен. Гомес. Просто ще изстави. Трябва да бъде обещал, че обясни. Още ако има друг път. Или Скварчо. Ай, сли. Това и не знаете с фаулите. Тактиките искам да ги вкарвам. Този Лукас или... Той се измърва, беше бърз. Ще му дам парички. Беше голкипър, се измърва, докъде вяташ преди. Само като го цъкнеш сега за... Се болеца. Ой, го беше. Измърва се. Измърва се, вече не може да ги финтираш. Може да си задобря. Хайде бе, Гомес отново. Не, да, Гомес. Айде, Гомес. Не загине. Да, Гомес. Гомес никога не прощава хора. Гомес никога. Наказва тук да в разделя Хикс. Гомес 10-та минута. Гомес умее. Гомес знае как се играе. На Гомес да изпърчики да се зареди. Наста да летещи и да ти е малко в чувка. Така и сега ще видя дали се бъде време. Сега да си явно и тази. Това ще бъде тази клип и чао.